Първо, групата ни е много завързана, за да проведем точките, кой е първо и второ место. Разликата е малка и една победа може да изстреля едно добро в челото или една загуба да се върнеш назад. Така че, така се получиха резултати. Първо ние е резултатна и втора е равностойна и мисля, че, нали, че сме близко в класирането. Може да изиграе нали, този мач да реши тина. Първото нещо най-важното е нас ме интересува да отбора да придоби някакъв стил на самочувствие. Те рекорди са толкова обаче без победа, без загуба, обаче обратното, че нямаме много победи. Тия равни, нали, някои са по-престижни, някои не толкова, но в случая, както е последния, ни дават задоволство, въпреки усилията на футболиста. Да, наистина за сега отбора върви добре. Малки стъпки, но в правилната посока. Сега, както каза тренера, бихме искали да победим повече мачове, но по някакъв път този процес, по който сме тръгнали, изисква малко повече време и търпение. Но смятам, че след всеки един лагер, колкото повече време се събираме заедно и играем заедно, изграждаме този колектив, малко по малко резултатите идват. Вижте, при нас ние с предния групата знаете, че може да се случи това нещо. И видяхте, че реагирахме с момчето, което повикахме, така че имаме някаква идея за състава. Нещо, което не го задягваме, не сме го казваме преди, че не липса много или се случи се нещо, когато вече бяхме така направили поне в средата на трена една основа, но, както се казва, някои такива моменти дават шанс на други. Така че това е. Имаме идея как да го излезем. Важното е, не кои ще излезем, въпросът е, че ние със сигурност трябва да говорим на агресията на Северна Ирландия. И ги видяхме, че са. Имате и скорост, но ако не свалим топката и не покажем качество с креативност, да я справим на игре, както и да погледнем, ще ни е трудно да цяло да се управлява. Така че не е толкова да, добре, не бяхме се с четвърката, която ви почна на квалификации. Това ни е квалификацията на 12-те, но затова сме 20 и няколко човека в ротацията, за да може да влезем до вие, как се казва, да прибавим още някои към хората, които са показали, иначе могат да представят страната.